Здравейте хора, аз съм Емир 502 и с мен е Пресиян 0123, играем CS. Да ви съобщя, вече няма да играя CS, вече няма да играя Майнкрафт и ще се пиша, може да играя обаче рядко, защото един приятел каза... И току-що убих Емир Чала. Да, току-що ме уби, се занимавах да казвам на хората. CS Remaster Ahead, супер! Ау, супер съм! Рядко може да играеш, защото ще хоствам сървър на един приятел. Рядко може да играя, обаче иначе само CS и Лига ще играя с него. Ако Пресиян е съгласен. От сега нататък ще качвам по-често с Пресиян. И с един админ. Чао, чао. Чао. Тей. Клипът ще е малък. Защото ми лаги страшно много. Има дразни. Мога да убия един човек. Сега ще се заблощила. И той да ти го върне за това, което направи и да повтори. Съответно. Айде да мрежи, бе. Айде отново да повторим. Айде отново. Този път не се получи на мен век. Айде да се повтори. Че му лаги. Лага ти виновен. Не съм етапа, човек, но страшно ми лаги. Да, наистина да ти пробих. Точно те. Те с не му остават да Къде е този, бе? Къде е този буклук, бе? Те няма се получи. Айде да мрежиш ти. Че чакаш прекалено дълго тук. Да мра, нали? Не ти, бе. Ето, само за малко ще видите ранка ми. Ето, това е ранк, Kill, Hits и т.н. Този сървър на CS ще го има в описанието. Ето тук отгоре на картата, ако забелязвате, може да видите звание, пише и XP. Аз вече съм друг. Войник си, да. Чао, Емирчо. Аз съм на 106 кръв. Да, аз пък съм на 124. И отначало пуска с 103 кръв. Първо сте редник и така нататък. Като сте като мен добри, ще бъдете с повече кръв. Невярно. Винаги всеки го пуска с... Я гледай, аз понеже съм младши офицер. Я гледай колко си слабна, Не, младши офицер съм и съм на 124 кръв. На мен още никой не ми взел една кръвчица. Що сега почваш? Ето, взеха ти. И също видя, само да спра с снайпера. Охо, той джигава много силен, бе. Значи 1, 3, 1. Кой беше? Че ми лагна. Какво да стане? Ето и стана. Ти не му бити. Нали ще играем CS, ще играем Майнкрафт. Обаче Майнкрафта трябва да изтегля от начало, защото... Чао. Значи ако надуна хед, колко ми дава? Колко е XP? 3. 3 XP, искам хед. Трябва ми хед. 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 Ето, айде наби ми хед, айде. Зад теб съм. Си. Ето, вече съм зад теб. Няма та. Абе, къде си, човек? То се Wario плеер, значи слабак. Не ме кът тебе, защото до сега беше Wario плеер. Ала, бе!
Къде бе? Аз опитвам да те намеря ти. Аз съм си у моята база, аз те виждам. Стой де. Ела сега там у нашата база. Сори. Нищо, абе, играй си играта, аз ще те цапна когато си иска. Мага 4 на 4. Ето ти хей чула. Ето, айде. Доволен ли си? Не, Жаден си за още тели. да. Бачо е, много ма дразни този. Ние вече сме във вашата база, както ти викаш. Аз съм. Аз съм И още вече един. татуна. Не се паше да там, че кой си мислиш, че не мога? Здрасти. Здрави, не ме харесваш. Как те намърда. Неко. Аз как го намърдах. Да, то ще стане. Какъв хей. Точно така. Виж, Ще бъде стане. сега. То Слари от плеер ма дразни изключително много. Ще ти чупи И кафата. смятам да го чуна. И аз смятам да такива. Малкия изпанец. Бързо. Придвижение. Бързо! Овци. Мазни кури. Персиан, трипъл кил. Ейтс. 4 палки си беше. Три човека си килнала, съм правил монстър кил. Здраво, кефир. Монстър кил. Някой ме цепи. Какво? Няма значение, защото те... И мисля това да бъде за епизода, защото много ми лаги. Едва ще Защото много го убивам, не си измисля извинения. Пресяне. Да, бе, да. Мисля това да бъде за епизода. Да, не го посрама. И